си първокласник, то не е шега. Грижи, грижи, грижи имам аз сега. Пишат букви, пишат цифри и чета на глас. И разказвам и внимавам в час. Мирно стой, не говори, не тичай. Работи, по-сериозно, вече си голям. Тихо, госпожата да излезе и настава рай! Рай! Училище Любен Каравелов е училище с дълголетни традиции. Учителския и ученическия колектив са винаги били и ще бъдат съсредоточени на знание, просвета, наука и образование, както в Русе, така и в региона. По случай светлия празник на училището искам да поздравя учителите, като им пожелая да са живи и здрави и да запазят, да съхранят онова нетърпение, оная жажда и енергия на предците си да усвояват знанията, да усвояват новостите, да вървят напред, да следват своята цел. Те знаят как да я постигнат, защото една мъдрост, народна мъдрост гласи, че който знае пътя, не се уморява. Той дързае напред. И още един път накрая да са живи и здрави, да вървят напред към високите цели в образованието. Скъпи приятели, мили деца и колеги от училище Любен Каравелов, при вас съм на този хубав слънчев празник, затова защото приятелите са истински, когато са заедно и в празник, и в труден момент. А ние с вас винаги сме заедно на празниците и ви умеете да правите нашите празници по-хубави, по-слънчеви. Затова ми се иска с нашето присъствие тук да изразим нашата голяма благодарност, нашата голяма обич към вас и да се опитаме да дадем частица, за да стане празника ви още по-светъл и още по-хубав. Това, че децата от Лео клуба започнаха дружбата с децата от Дом Калина, беше едно прекрасно начинание, което датира години назад, което прерасна в истинска дружба, увлече и всички деца от училището и ето, че сега ние можем определено да кажем: имаме нужда от вас, имаме нужда от вашата десница, благодарим ви за това, че ни я подавате винаги, когато имаме нужда. Надяваме се, че ще бъдете живи и здрави, ще бъдете много щастливи и още дълги години ще имаме възможност да поддържаме тази чудесна дружба. Благодарим и на учителите, онези, които дават истински урок на децата по човечност. Учат ги не само на знания, но учат ги на голяма любов, учат ги на много доброта, учат ги на християнския завет, ако имаш една риза повече, дай я на ближния си, и вие правите това. Ето защо аз като директор на дома ви казвам нашето голямо, топло, човешко благодаря, но не мога да спра до тук. Искам да ви предам най-сърдечните пожелания на всички деца, които не могат да бъдат заедно с вас, но които ми изпратиха едно послание до вас, опитаха се с малките детски ръчички и с по-големите вече ръце на батковците и какичките 12-класници да напишат съвсем вкратко онова, което чувстват към вас, до учениците и учителите от училище Любен Каравелов, град Русе. Скъпи приятели, в този най-светъл за вас и вашето училище ден искаме да ви поздравим по случай 170-та годишнина от рождението на една от най-обществено значимите фигури на нашето възраждане – Любен Каравелов. Той е писал за живота на България и българите въз основа на своя житейски опит и светоусещани. Днес вие, неговите последници, продължавате традицията му за цялостното отдаване на човека, помагайки на нас, децата лишени от родителска грижа и обич. Гордеем се, че сте наши приятели и от сърце благодарим за искриците любов в очите ви, за нежните прегръдки, за грижливо опакованите подаръчета, с които ни дарявате често. И така, благодарение на вас, ние се чувстваме по-обичани,
и празниците ни стават по-светли. Още веднъж от сърце, честит празник! Благодарим, че ви има. С много обич и признателност децата и работещите от Дом Калина, село Стърмен. Моята майка е каравеловец, дядо ми също е каравеловец и аз съм каравеловец. Казвам се Силвия Митева и преди 12 години прекрачих прага на основно училище Любен Каравелов. Както всеки първолак, пристъпих плахо и несигурно, но получих много топлина, знание и самочувствие. Здраво държаха ръката ми и ме водиха по успешния път. Днес съм член на Националния отбор по художествена гимнастика. Има много медали и награди от различни състезания. Изпълнила съм си може би 2 от мечтите си да участвам на европейско и на световно първенство. Но най-важното отличие за мен ще остане това, което получих в моето училище. Наградата да бъда първия носител на достоен каравеловец. Безкрайно съм благодарна на учителите за любовта, разбирането и помощта, с които ме дариха. В сърцето ми винаги ще има място, запазено за училище Любен Каравелов. Скъпи учители, честит празник, бъдете живи и здрави. Другото го можете, а вие, ученици, носете достойно името Каравеловец. Това са едни години, които за мен бяха времето на юношеското съзряване. Имам чудесни спомени от това време. Имах щастието да живея съвсем близо до училището и това ми даваше възможност да имам чудесни приятели от квартала. Спомням си тогава за нас огромния двор, в който играехме много баскетбол и големия, пак казвам за нас по това време, паметник на Любен Каравелов. Имам също чудесни спомени от преподавателя по трудово обучение, може би Атанасов, а може би Анастасов, нямам добри спомени за името в момента, защото минаха доста години, който създаде у нас и в мен чудесни навици, свързани с дървообработването. Бяхме станали чудесни авиомоделисти. Мисля, че бяхме едни от първите кръжоци по авиомоделизъм в България и ходихме на състезания. Това беше за нас чудесно преживяване, страхотни преживявания, да видиш полета на самолета, който ти си направил. Наистина бяха чудесни години в близост до Дунава. Зимите бяха чудесни. Тързаляхме се надолу по тогава абсолютно дивите склонове на Дунава и правихме, разбира се, и много бели. Знам, че духа на училището е все така буден и жив. Искам да пожелая много здраве, енергия, щастие и късмет на всички, които работят в училище Любен Каравелов по повод този чудесен празник. На сегашните възпитаници да знаят, че това е едно училище с страхотни традиции. На ръководството много късмет и енергия, за да запазят това, което са направили. Това е английска гимназия Гео Милев, Русе. В нея се обучават 680 ученици, от които 127 са възпитаници на Любен Каравелов. Още толкова са в математическа гимназия Баба Тонка и професионалните гимназии по икономика и електротехника. Нашето училище, както всички още го наричаме, изпраща тук всяка година по една паралелка. Защото нашите учители ни дават не само знания, а и много любов и доверие. Те ни учат да се борим, да защитаваме интересите си. За това успяваме. Скъпи учители, благодарим ви от сърце. Малки приятели, самият факт, че сте ученици в основно училище Любен Каравелов, вече значи много. Не измените на традициите. Вярвайте в себе си. На добър час! Уважаеми преподаватели и ученици на основно училище Любен Каравелов, всеки знае в град Русе, че когато родител иска да си даде за начално образование детето, избира училище Любен Каравелов. Това не е случайност, това е дълги години трупан престиж от един добър преподавателски екип, една разкошна атмосфера за децата, търпеливи преподаватели, които възпитават и дават не само знания, а възпитават бъдещите личности на град Русе. Тук съм от позицията на родител, който
на когото вече 2 деца са възпитали и реализирайки се в момента, си давам сметка за верността на това, което казах току-що. Висок критерий за образованост, възрожденски дух, една невероятна атмосфера и любов, преданост към децата. Затова поздравявам ви с празника, с името, което защитавате с достоинство и се надявам, че след като толкова много години сте били последователи на тези идеи, възрожденски идеи на Любен Каравелов, че и това ще бъде и за в бъдеще. Здравейте! Аз съм Арсен Симонян. Днес честваме патрона на вашето и мое бивше училище Любен Каравелов. За мен е голяма чест да споделя с всички вас този празник. Обаждам се от далечен Ню Йорк, където в момента защитавам докторат по химия. Една мечта, която започна точно същото това училище преди 11 години. В една от класните стаи на 3-ти етаж чувствахте на госпожа Павлова. Връщайки се отново и отново назад в времето, спомените си от Любен Каравелов, виждам защо след толкова години моето първо училище взема такова важно място в живота ми. Там създадох първите си приятелства, там се научих да чета и пиша, там намерих своя път. Сега вие седите в същите класни стаи, с своите съкровени мечти и тревоги. Затова днес бих пожелал на всеки един от вас да открие себе си, а не да подражава и да намери волята да постигне целите си. Учете, растете и се наслаждавайте на всеки ден в училище. Независимо от всичките домашни класна, създайте се свой собствен албум с красиви спомени, съберете го в сърцето си и независимо какъв път поемете, той ще бъде винаги там да ви топли. Искам да изразя безкрайната си благодарност на всички учители от Любен Каравелов, които оставиха светла дира в живота ми, по-специално госпожа Павлова, госпожа Ангелова и господата Петрови за техния труд, разбиране и търпение. Искрено благодаря и да ви честит патронния празник. И съжалявам, че малко се разчувствам. До чуване. Уважаеми зрители, приятели, скъпи деца, нека в тези празнични мигове за всички нас, които обичаме, учим и помагаме на училище Любен Каравелов, да бъдат един прекрасен миг от нашия кратък живот. Желая на всички вас в качеството си на председател на училищно настоятелство Любен Каравелов много лично здраве и човешки успехи. Желая също така да постигнете това, към което се стремите. Защото, скъпи деца, знанието е сила, а силата е сигурност в победата, било то в бизнеса, било то в науката, било то в хуманния ни живот. Бъдете такива прекрасни граждани, каквито ви готвят вашите учители. А тези учители, целуваме ръка на тях и поклон човешки за това, което направиха в тези години за вас, защото това, което съградиха, ще бъдат утрешните ръководители на този град. Това, което направиха за вас, ще бъде онова, което съграждат в себе си. Училище Любен Каравелов е едно от водещите училища в региона и негово е голямото бъдеще за всички нас. И ние като родители, като настоятели, като приятели, като всички вас се радваме за успехите на това училище и на успехите на бъдещите ръководители на града, които са възпитаници на Любен Каравелов. Желая ви много любов, много сила, вяра в утрешния ден, за да има Русе, за да има щастие и за да можем заедно в Европейския съюз да запазим човешките си добродетели, такива каквито са нужни на нас като граждани, да сме свободни, силни и достойни. Защото всеки знае, че живота е борба. Робът се бори за свобода, а свободният за просперитет. Успех, скъпи ученици!